за сега с вътрешната политика, за да погледнем към потребителските теми, към това, което и вас ви вълнува. В някакви моменти, вероятно и повече, отколкото какви реплики си разменят политиците. Цените на някои от основните хранителни продукти отново тръгнаха нагоре. Драстично повишение се наблюдава при оранжерийните домати през последната седмица. Сиренето и кашкавала отново бележат лек ръст. Ще купуваме ли отново яйца за 50 стотинки бройката? И на къде тръгват цените между лятото и есента? Ще ни каже от Монтана Биляна Борисова. Билянка, здравей! Наближава времето, в което започват хората да подготвят зимнината и всъщност затова позиционираме и тази тема, за да проверим сега от първо лице какво точно се случва на пазара. Здравей! Здравейте! Ще трябва да бръкнем май по-дълбоко в джоба, когато приготвяме зимнината и въобще като си купуваме нормалните хранителни продукти от магазина. Василка е тук при нас в хранителен магазин в центъра на Монтана. На къде вървят цените според вас? Цените непрекъснато растат нагоре, особено хранителните магазини. Те, че ли се надпреварват магазините, кой да е с по-висока цена. Понякога има и промоция, но на стока, която е предстояла. Има ли според вас някакво драстично поскъпване на някои от продуктите? Забелязали ли сте? Ами на кашкавала и на сиренето, особено на кашкавала, цената скочила доста. Може ли да си купите всеки ден кашкавала или поне не. Колко пъти в месеца не. Си купувате? Един път в месеца си купувам. Въпреки, че моята пенсия горе-долу е добра. Но ви стига за веднъж в месец? Да, стига ми за веднъж в месец. Да. Впечатлението, че цените вървят нагоре. Към Емилия Горанова, вие пък имате пряко впечатление всеки ден. Това, което идва от производители, въобще от доставчици на едро, на къде вървят цените сега? Нагоре и всеки път, почти всяка доставка, нагоре, нагоре и нагоре. И едва ли май никога няма да спре. Верно, може да са стотинки, в проценти, но е нагоре. И както каза госпожата преди малко, хората се ограничават. Ако преди си е купувала 300 грама сирене, сега си купува 100. Сега при кое е най-драстичното повишение? Най-драстичното е в млечните продукти. А основание има ли? Какво? Питате ли ги доставчиците? Те, какво се дължи? Те са наети като мене, не са преките производители и казвате ми така е. Добре, и за сега цената на яйцата се запазва, но дали ще достигне отново 50 стотинки през есента или през зимата, предстои да разберем. За сега е ясно, че цените вървят нагоре, особено на млечните продукти. Благодарим ти, Биляна, за това включване, за тази информация. Сега продължаваме темата с шефа на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата, Владимир Иванов, който е тук при мен. Здравейте, господин Иванов. Здравейте, добро утро на вашите зрители. Продължаваме темата, защото е хубаво да вникнем и в конкретиката на числата. Аз заговорих и за зимнината по отношение на зеленчуците, които сега тепърва ще си купим, за да си направим било то лютеница или някаква трошия, която да ни е да ни топли през зимата. Но колегите са заредили вече графиките и можем да гледаме конкретно числата, защото когато влязохте в студиото, вие ми казахте, абе не е чак толкова драстично положението, изобщо не е паническа ситуация. Значи думата ситуация, драстично не трябва да се използва изобщо. Давайте нищо драстично сега. Няма. Има ли увеличение, леко ли е то? Сега оранжерийните домати, аз ви казах, гледайки тази графика, която виждат вече нашите зрители, прави впечатление, че са с по-висока цена. Първо ще отделим внимание на цялостния процес. Цялостния процес прямо миналата година, вече четвърти месец, поддържа една разлика между 6 и 7%. Тоест ние имаме едно стабилизиране на пазара и нямаме нито трайно устойчиви темпове към повишаване, нито някакви драстични изменения на пазара. Колебанията са в рамките на нормалното пазарно взаимодействие. Тоест, ако сравним пазара 22 с пазара 23, в момента имаме абсолютно ясна картина, един нормален сблъсък между търсене и предлагане, една добра конкурентна среда. Добра осигуреност на пазара с абсолютно всичко. Нищо общо няма очакванията и това, което беше през 22-ри състоянието на пазара и всичко беше
на кантари нищо не беше стабилно. Сега в момента имаме едно стабилно взаимодействие. Сега по отношение на плодовете и зеленчуците. Абсолютно при всички сме в посока нагоре. Единствено банана почти задържа цената от миналата година. А всичко това се дължи на недобрите проявления на климата през май, юни. Доста болести, доста компрометиране на производството, полското производство, което е навънка. Съответно по-малко предлагане на народна продукция, по-неритмично предлагане. Съответно сме свидетели така на доста сериозни колебания в цената. Домата с около 30% над равнището от миналата година. И то не за някаква друга причина, просто защото е доста малко предлагането и също време и неритмично. Краставицата взима обрати от порядъка на 30% в рамките на една седмица нагоре. Миналата седмица беше обратния процес 30% надолу. Има дни на насищане, но това е нормално. Опитвам за този тип стоки. Опитвам се да разбера от вас обаче, когато говорим за цените на едро и когато говорим за цените, които вече са в магазини и достигаме до тях ние, всеки един от нас като потребители. Там каква е разликата? Предава процеса. По-скоро там как вървят цените? Защото това вълнува хората основно. Като влязат в магазина, колко ще заплатят за 1 килограм домат, примерно. Значи, виж, тенденцията не се променя. Даже в момента има повече колебания в едрото, отколкото в дребното, защото първо в Европа се ограничи предлагането на парична маса. Вече се усеща намаляването на парите в обращение. То си дава своето влияние, тъй като има стоки от Европа. Търсенето се сви до една степен, която не позволява много така безхаберно движение и осъщяване желанията на определени видове представители на търговския капитал. И много добре си сработва пазарния механизъм и каза точно къде е равновесието. Така че в момента вариациите в търговията на дребно са по-малко. Друг е въпросът, че те по принцип държат малко по-голяма ножица, точно заради превъзходство на търговския капитал. По-скоро в търговията на дребно имаме едно задържане по отношение и на основните хранителни продукти, по отношение и на зеленчуците. Не по някаква друга причина, по друга причина, че трябва да ги изхвърли. Няма как да получи пазара на този марш, който те желаят. На практика има доста сериозни разлики от едрото в дребното. По отношение на бързо развалящите стоки не е съвсем така. Някой път се налага, даже може да намерите цена на дребно по-ниска от тази на едро. Проста причина, че то няма как да бъде съхранено, няма как да бъде манипулирано. Много се изговори за варивата ми. Варивата са на цените на равнището от 2013 година. Буквално, ако погледнем последния 10 годишен период, целият този период на бурна инфлация през 21, 22, 23 даже, на практика ние имаме най-малките изменения са точно в цените на храните. Там имаме най-мощна конкурентна среда и съответно задържане на най-ниски нива. За да обобщим темата, прогнозата ви, понеже сега сме в края на лятото, предстои есента и както пак повтарям, хората ще тръгнат да купуват по-големи количества зеленчуци за зимина. Каква е прогнозата ви? Това ще наложи ли едно увеличение за потребителя? Не на едро, а говорим на дребно. То по принцип са свързани пазарите. Те имат различна логика, но тенденцията от едрото се пренася. Когато в едрото имаме вече посока стабилно, устойчива нагоре. Имаме ли я в момента? Нямаме. Тя е леко постъпателна, независимо от кризата. Пак казвам, тук равновесието сработва и то точно сблъсъка. Това е хубавото на свободния пазар, че той може би най-добрият регулатор. Всички приказки деца изприкаваха за намеси и всеки, който използва тези намеси, в крайна сметка не получи желания ефект. Това, което трябва да се прави, търговията трябва да се прави при равни условия, да се пазват правилата, да не се добият конкурентни предимства от лоши практики. А що се касае до зимнината, тя ще е около 10% по-скъпо сумарно, ако закупим от всичко. Да. Спрямо 22-а година. Спрямо 22-а. 10% повече. Не, 10% средно казвам. Сега, ако наблегнем само на домата, друг е въпросът, че гражданин има възможност да намери и домат, който с по-високо сухосъдържание, по-ниско качество, тъй като в различните качества домати по отношение на неговия вид, на неговия сорт, има и разлика в цената. Така че не е драматично положение. Това пък по опита през последните 4-5 години показва, че не се увеличава резко потреблението на плодове и зеленчуци през месец септември, октомври, ноември, когато зимнината. Т.е. българския народ вече доста по-малко се занимава с зимнина. Повече занимават хората. Добре.
хората, които го отглеждат сами. Общо 10% на мен лично ми звучи сякаш приемливо. Не, приемливо. Процесите са стабилни. Процесите в никакъв случай не са стихийно бедствени, както бяха. В никакъв случай нямаме нищо драстично. Имаме едно нормално сработване на пазара. Жалкото е, че имаме по-малко предлагане на родна продукция. Господин Иванов, да, на финала сме на нашия разговор и любопитно ми е какво мислите по един друг въпрос. С вас сме си говорили и за новия министър Кирил Вътев на земеделието. В момента има една нова драма. Слушал го сутринта. Не са говорили с него за падане на забраната за внос от Украйна. Знаете, че Кирил Петков, Делян Пеевски, които са и вносители на това предложение за падане на забраната на внос на зърно от Украйна, не са го потърсили, за да чуят неговото мнение. Виждаме земеделците, които са готови на сериозни протести, блокиране на пътна инфраструктура, непреклонни са. Какво е вашето мнение? Следите със сигурност тази тема. Естествено, че следа. Аз съм от аграрния сектор. Цял живот това ми е вътре в тъканите. Няма как да не го следа. Какъв трябва да е хода тук на България? Ще пострадат ли наистина не, вижте си, аз няма как да коментирам в качеството си на председател на комисията нито изказванията, нито камо ли пък политически решения, но това, което мисля... Не, коментирайте ефекта от падането на една такава забрана. Значи много добре трябва да се вземе балансирано решение по простата причина, че трябва да защити и бранша, и потребителя, и ако влиза каквато и да е сток, откъдето и да е, нека да е при равни условия, т.е. да имаме равни условия на конкурентната среда. Т.е. цената. Не, не, равни условия на конкурентна цена, защото там, където е добита една стока с доста по-ниски цени на торовете, с неспазване европейски изисквания, използване препарати, които са забранени в целия Европейски съюз и добиване на конкурентни предимства следствие на зоната на производство, би следвало да има уеднаквяване на условията, така че тази стока да не получава маркетингови предимства. И когато влиза на пазара такава стока с такива предимства, това е нелоялна конкуренция. Не би следвало субсидираме такива действия, свързани с нелоялната конкуренция. А що се касае до ефектите от цялата работа, това е въпрос вече на точни разчети. Да се вземе най-балансираното решение, така че да не пострада нито бранша, нито потребител. Може би тук трябва да се усилят и контролните действия по отношение хубаво и да влиза стоката. Това е без значение. Въпросът тя да се търгува по начин, установен по правилата на Европейския съюз. Благодаря ви, господин Иванов. Аз слушах господин Вътев и той общо взето опроверга някои от тиражираните твърдения, че видите ли сега опасна стока ще залее България. Това каза той, че няма как да се случи. Вероятно и органите на контрол ще си свършат работата. По отношение на това как трябва да бъдат мерките, трябва да е много балансирано и много добре да запазим и нашия сектор като цяло, тъй като системата е свързана. Както е важен потребител, така е важен и производител и цялата тази система работи в едно. И ако някъде се допусне грешка, примерно да покуца една система, тя почва да предава своето куцане на други системи. На практика трябва много да се внимава, трябва да балансирано решението. Благодаря ви много, господин.